Аз се изгорях. Тая жена на мен казваше да не отивам там. Тези хора сега ще ме трепят. Чакай да чукам на вратата. Абе, какво става тука? Кой чука на вратата? Абе, какво става тука? Ама ти защо не отваряш вратата, ма? Абе, какво става? Що бягаш? Ама чакай малко, длъжниците ма чакат, хората ще ме трепят мене. Аз като ти казвах да не отиваш в кръчмата. Какво да правим, като не ми даваш пари в джоба ми се набери си я пив там. Сега ще ме трепят хората. Както си направил Боже и така си го плащай. Ама казвай, поне дето не съм в къщи, ма. Додоха. Я да видиш сега кой дойде. Изгорях аз. Този бая Аметлия какъв е? Идва само да пие в кръчмата, мисли, че няма да плаща ли? Аз сега ще го оправя. Чакай да му чукна на вратата. Кого търсите, Костана? Търся мъжете, няма ли мушка? Няма го, той замина за Дубай. И в Дубай пак ще го открия. Ти май не си ял схожат метлата. Добре. Ама може да се луда, може да се всякаква, ама как ме спаси от човека? Сега тебе кой ще те спаси от мене?